Така, здравейте всички. Днес ще играя Майнкрафт и ето тук казах, че рекордвам сега. Ето тук е YouTube, YouTube, ето. Искам за YouTube. Да. И започваме. Малко лаги. IP-то е... ще го има долу. Ще го видите в описанието. Може да се каже така. Добре, тръгна направо. Моя пире. Някаква храна, не. Този пустя. Значи... Окей, така сме бързи. Трябва да мислим какво правим. I'm sticking with you. Право бе. Такова ли стиква или там. Не знам на къде се въртил. Бачи, тъпя! О мага! Правиш тъпо, много тъпо. Нека влезем в друг сервер. Той е пак същия. Чакай малко. Сервер е за 0.14.0. Новата версия. Ама не иска да ме пусне. Значи окей. Ще играем в друг сервер, естествено. Ето може да напишем да че рекорд. Опа, чакаме. Просто 5. Мито. Hello YouTube. 1035 големия спам. Окей, хора. Ето тук влизаме. Остави. Значи... Да, тук не стигаме. Boss. Окей. Сега започваме. Не само как ме убие Slack, как ме лагеше. Ще трябва да направим нещо на настройките. Листите сме тук. Хайде сме тук. Хубаво е така. Така се наложи толкова, но... Преоставим 4 пъти някакъв. Окей. Само този сервер, който най-дълго съм играл. Само в него ще... Такова, само в него ще пратя IP-то. Аз... в смисъл ще пиша IP-то в
description, окей. Evo, ja вижте за спалнати. Просто двойски някакъв си така. Не, пак лаги. Пак ми лагва. Не знам на къде въртя мишката. Вой! Ето за това ви говорих. Тру. Малко джум. Не! То ще ме убия! То ще ме убия! Точно по време на стрима. Сериозно, бе. Пич. По време на клипа. Бъдете по-милостни. Малко милост имайте. Нали, много сте гадни си, аз мисля. Бе, кой ма натика? Къде? Оттам. Да. Елементарно. Някакъв взе, изкача ми и ме убива. Много мразя такива моменти. И какво викам аз? Откъде има натика? Не знам си какво. Мама, съм тук малко бончук и... Да. Значи много мразя такива, значи аз си правя нещо, например, слагам брой на нещо такова. И ония да идва някакъв си, да идва да те напада. В смисъл много гадно. Или трябва да клекнеш. Ето пак нищо не обрах. Само някакъв... Няма един момиче. Събрах. Често където имаше и някаква слаба броня. Врата... няма да издържа. Не, аз не съм избягал от никой. Ама поне ще го... Мисля, че ще мога го хитвам някъде. Гледай. Кога си го намерил, бе? Да ме лаги като стримваме. Трябва да стримва някои програми 100%. Няма как обаче. Да скача някакъв пичо. Ага. Браво на мен. Убих пичо. Значи трябва да се хилна. Ще ме остане 1, 2, 3 живота. Каска. Внимаваме. На 5000. Само това не остава да умрем. Трябва ни чест, бе. Въй.
Няма начин да слезна там долу. Аз не съм тъпа. Колко са гадни. Искат да ни тронат. Ето ако имаш често, ще е превъзходно. Сега няма начин да се хилна. Що храната ми хилва. Аз нямам храна. Ако нямаш чест някъде тук. Без храна. Броня. 4,5 точно ми сте. Че е добра броня. Точно. Кой наред? Окей, трябва ми наградник. Пак нямам наградник. А пък някакъв зад мен и това е чудесно. О, не! What the fuck, бе? Окей, хора. Това ми да е заклепам. Харесвайте, абонирайте се и коментирайте. Не, объркал го. Абонирайте се, харесвайте, абонирайте се, харесвайте и коментирайте. И чао!